Хрупкав хляб яд, кисочни и твърди плодове. Обичам ги всичките, но ми беше трудно да ги ям. Тогава разбрах за фиксиращия крем Корега за зъбни протези. Само изтискайте тънка, гладка лента от крема и той ще държи протезите здраво на мястото им през целия ден. Сега отново мога да се наслаждавам на всичко, което обичам. Корега, нищо друго не държи така здраво.